предстои всеки момент да се обяви поръчка за избор на изпълнител за почистване на дерето. Това е ежегодна процедура. Винаги се случва по сравнително идентичен начин. Никога не се чисти на едно и също място. Всяка година след обход на коритото на реката се определя къде е най-необходимо да се намесим. По принцип, коритото на реката се почиства основно от тиня, от наноси, от пясъци, общо взето инертни материали, понякога от едрогабаритни обекти, които са попаднали в коритото. И всъщност те са тези, които могат да доведат до сериозно намаляване на дебита, на насечението на реката и евентуално до наводняване при голям валеж. Зелената растителност никога не е била проблем, тя никъде по света не е проблем. Тя е нещо, което съществува краткотрайно, през зимата от само себе си умира и изчезва и водата я отнася. Общо взето тя не е проблема, с който се борим. Ние никога до сега, нито преди нас, нито във времето на нашия мандат, никога дерето не е било целенасочено, почиствано по цялата си дължина от зелена растителност. Почиствано е там, където се почистват и основните замърсители. А щом като скоро предстои обществена поръчка, предполага се, че тази година се знае в коя част от реката ще искате да бъде почистено? Да, тази година основно ще наблегнем на скритите участъци на реката. Това е моста под булевард Добруджа, моста под улица Гоце Делчев. Участъка, който е скрит в района на автогарата, защото в тези места техниката влиза много трудно, на места е даже невъзможно да влезе и там почистването става само ръчно, така че тази година ще наблегнем на тези участъци. А какви средства заделя общината за почистване на дерето в нашия град? Предполагам, че някъде е упоменато това като цифра. Всяка година са 30 000 лева. Никога не е променена сумата. Общо взето се справяме в тази рамка. Така или иначе, ние не търсим ефекта да бъде почистено дерето в цялата му дължина. Разбира се, че ако го чистим цялата му дължина, ако бъдат включени и притоците през Балек и Дересердика, това ще означава много сериозен ресурс, стотици хиляди левове, които в крайна сметка ние нямаме. Редно е обаче да кажем, че ситуацията в момента абсолютно по нищо не прилича на ситуацията от юни 2014 година, така че аз не очаквам да има причина да се опасяваме от наводнение, каквото тогава причини сериозните щети, защото нито сме имали онази последователност от 2-3 месеца непрекъснати валежи, нямаме набъбване на почвите, нямаме пренасищане с влага. Общо взето сме в края на един доста продължителен сух период, така че смятам, че няма от какво да се опасяваме в момента. Тогава през 2014 година общо взето бяхме свидетели на така наречената 50-годишна вълна. Да не говорим, че дерето на реката също не беше в състоянието, в което е в момента. Смятам, че от тогава до сега всички мерки, които се взимат ежегодно, вършат работа и ние не очакваме това нещо да се повтори не и в периода в следващите 50 години. Ние въобще не очакваме такъв дебит от вода да може да дойде до Добрич.